Peter Kasperinek. Уважаеми съмишленици, добре дошли на нашето събиране по повод една година от протестите срещу енергийните, водните и най-вече политическият монопол в България. Нашето шествие ще премине покрай централата на един от монополите грабители, именно ЧЕС, и после покрай две знакови министерства. Това на икономиката и енергетиката и това на финансите. На всяко едно от тези места ще спрем, за да изразим и потвърдим нашето мнение за тези, които изнасят парите на българите в чужбина. А пред Министерския съвет ще изразим и своето мнение за това престъпно и ненужно на България управление. За това, с оглед на правилното, мирно и организирано провеждане на нашето шествие, ви моля за следното. При потеглянето на колоната, моля никой да не изпреварва първия ред от сътрудници с жълти жилетки, които ще осигуряват периметъра до нивото на жените с носиите и останата хореография. Моля тук пред нас да останат само единствено технически лица и политическите лица от ръководствата на политическите партии. Моля любезно всички останали наши съмишленици да се включат в шествието за транспарантите. Шествието изключително дълго, виждам го от тук. И за това ви моля то да бъде разредено, тъй като в момента се вижда, че хората са изключително нагъсто. И с оглед ключната ни безопасност, при наличието на изключително много знамена и с оглед неговата по-голяма внушителност, ви моля настоятелно, и това ще ви молят и всички сътрудници, движете се разредено, движете се с разстояние един от друг, за да не си пречите, да не се бутат един в друг. Това е, моля сега всички лица, които не са свързани пряко с политическите ръководства и техническите сътрудници и представителите на средствата за масово осведомяване, да се изтеглят, за да започнем подреждането на колоната и тръгването напред. Тръгваме бавно. Това е уведомление за органите на МВР и Столична община. Беше хубаво да им повикаме малко на тия. Чакайте да стъпне първо камело да се стегли. Чакайте да се стегли. Има си билети. Давай, на широкото. Айде сам и пометра сам.
Само лидерите напред. Долу са тихи нещо, бе, Ангеле, тихи са, бе! Долу ГЕРБ! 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 Но събравяйте, че на момента се провежда конгрес на най-кърдивата партия на България и трябва да ги поздравим, понимаваш, все пак сме близо 5000 души. Бойко! Курия! Не, бе! Бойко! Не, бе! Сега глупости, бе! Бойко Мишко! Бойко Мишко! Бойко! Мишко! Бойко! Мишко! Ангеле! Слухайте музика, бе! Давай, давай, тъпарите! Симо! Тъпарите, тъпарите! Дупа лумба! Господа, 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 Господ